Здравейте и добре дошли в видеоканала на Elementor. Аз съм Милен и в това видео ще ви покажа следното. Здравейте! В това видео ще ви покажем как да инсталирате WordPress на Mac. В случай не използваме версия Sonoma 14.0, която е с чип M1. Но процесът е същия и за Intel и за M2. В случая ние трябва да отидем на вебсайта, който е localwp.com. След като посетим този вебсайт, най-вдясно имаме бутон Download, избираме Download. Избираме версията, която на нас ни трябва, в случая е Mac Apple Silicon. Ако вие използвате интелски процесор, т.е. ако тук при вас пише нещо различно от Apple M, нали, може да е M2, M3, ако при вас пише Intel нещо, i7, i5 и така нататък, вие трябва да изберете версията, която пише Mac Intel. В нашия случай ние ще изберем Apple Silicon, защото ние сме с чип процесор Apple Silicon. Въвеждаме нашите имена. Избираме като организация Other, избираме имейл. И избираме бутона Get It Now. След като изберем Get It Now, софтуер ще започне да се сваля на нашия компютър, като е вероятно това да отнеме малко време. След като вече е свален, можем да изберем тази иконка, която е като папка, за да ни покаже сваления файл в нашия файлов менеджер. След като сме свалили localwp, кликваме два пъти на сваления файл и следваме инструкциите. Хващаме този файл и го завлачваме към папката Applications. Ето така. И след като успешно се премести в папката Applications, може да цъкнем два пъти на тази папка и като видим, че софтуера вече е преместен, можем спокойно тук да дадем десен бутон, да изберем Eject Install Local, така, и можем спокойно да изтрием този файл. Така, след като вече сме преместили файла, може да отидем в папката Applications, да намерим нашия софтуер, localwp, да изберем десен бутон и да изберем Open. Така, след това ще ни излезе диалог прозорец, за да ни попита дали наистина искаме да стартираме този софтуер. Избираме да, ние искаме да го стартираме. След като е вече стартиран, ни показва уведомление Looks like you haven't created any sites yet, което означава, че не сме създали нито един сайт все още. Даваме бутона Create New Website, избираме да създадем нов вебсайт. След което ни пита, нали, какъв тип вебсайт искаме да направим, дали искаме да направим от шаблон или от съществуващ zip архив. В друго от нашите видеа, нали, по-детайлно обясняваме какво представляват тези възможности. Сега ще изберем създаване на нов сайт и продължаваме напред от бутона най-долу вдясно. След като вече сме създали нашия вебсайт, трябва да му дадем име. В случая ние за име за този вебсайт ще изберем Elementor. И в разширени настройки, когато изберем тук Advanced Options, ние можем да видим какъв е домейна, чрез който ние ще достъпваме нашия вебсайт. В случая домейна виждаме, че на този софтуер е localwp.com, при нас ще бъде elementor.local. Local Site е пътя, където се намира където ще се намират файловете на нашия вебсайт. В случая можем да видим, че те ще се намират в Local Sites Elementor. Тази директория можем да я намерим, когато отидем в папката Macintosh HD, нали, в нашия диск, след това в папката Users и нашия потребител. В случая потребителя, в който сме ние, е MTH, избираме два пъти и тук можем да видим папката Local Sites. Когато влезнем в Local Sites, в момента ние няма да видим нищо, защото този вебсайт все още не е създаден, но когато той бъде създаден, ние тук ще видим папка Elementor. Избираме напред. Това, което ни е дадено като настройки на средата за разработка и работа на WordPress, в случая ние имаме PHP език за програмиране версия 8.1.2.3,
веб сервер, който е Nginx и MySQL сервер версия 8.0.16. Това означава, че ние ще използваме тези версии на тези софтуери и това е напълно достатъчно за нашите цели. И избираме Continue, за да продължим напред. Сега тук трябва да зададем име за администратора на WordPress. Хубаво е да избягваме админ, хубаво е да избягваме и името на сайта, така че по-скоро нека да го направим My Name. И за целта на този урок нека да направим паролата 123, като вие може да си я смените след това и е препоръчително да го направите. Нека да въведем имейл, който използваме и в разширени настройки ще видим, че ни пита дали искаме това да е мрежа от WordPress вебсайтове. На този етап ние не желаем това да е мрежа от WordPress вебсайтове, ще бъде само един WordPress вебсайт. Избираме напред и изчакваме да се инсталира WordPress. Тъй като WordPress трябва да инсталира версията на PHP, трябва да инсталира веб сервер Nginx и трябва да инсталира MySQL сервера и затова му трябват системни права, ние трябва да му дадем разрешение, като си въведем нашата парола и му кажем OK. След което виждаме, че тук вече се промени статуса на съобщението, което беше Installing WordPress и вече WordPress е инсталиран. И когато отидем на папката Local Sites, виждаме, че папката Elementor е създадена. Когато влезнем в тази папка, ще видим, че имаме три директории, които са Logs, Conf и App. Директорията, която ни интересува нас най-вече е App и след това Public. И ние тук вече може да видим всичките файлове на WordPress вебсайта. По-лесен начин за достъпване на тази директория е когато изберем от менюто тук Go to Site Folder и тук директно ще ни заведе към папката на WordPress вебсайта. Така, имаме две възможности в дясно, които са WP-admin и OpenSite. Ако изберем OpenSite, ще ни отвори вебсайта elementor.local на Mac. И другата възможност е WP-admin, което ще ни заведе директно в административната част на WordPress. Ако искате директно от тук да отидете в административната част на WordPress, без да има нужда да идвате тук и да избирате WP-admin, може съвсем спокойно накрая след името .local да напишете /черта WP-admin. В случая, в който вече сте го написали, натискате Enter и вие ще бъдете пренасочени към административната част на WordPress. И ние вече имаме инсталиран и работещ WordPress на нашия Mac. Можем съвсем спокойно да влезнем в административната част на WordPress, да отидем, да инсталираме плагини, да инсталираме теми и да разработваме вебсайтове по наш вкус. Ако отидем на Appearance на Teams и изберем бутона Install, Add a New Team и можем да напишем така, или всъщност тя ни излиза веднага популярната Hello Elementor тема, може директно да дадем Install, да изчакаме известно време да се свали и да се инсталира. Имайте предвид, че в зависимост от това колко е мощен вашия компютър, може WordPress да работи малко по-бавно или малко по-бързо. Много зависи от това колко ресурси използва. И нашата тема е готова, инсталирана и активирана и ние можем да видим вече, че изглежда точно като с цветовете на Elementor. Така. Но няма никакво съдържание, защото ние не сме добавили нито страници, нито нищо. И това беше урока, в който ние ви показваме как да инсталирате WordPress на Mac. Благодарим, че бяхте с нас и изгледахте този урок. Надявам се да ви е бил полезен. Ще се видим отново в следващия урок.